Автошкола Биво 48 обучава и оказва съдействие при обучението за всички категории по най-съвременна европейска методика. Разполагаме с необходимите високо квалифицирани преподаватели, съобразно обучаваните кандидат-водачи на моторни превозни средства. Наши преподаватели имат опит от своята работа в град Мадрид, Испания и други европейски градове. При обучението по теория и правилата за движение прилагаме съвременни методи, включително специално индивидуално обучение на курсисти, което пести неговото време и дава високи резултати. Ще ви запозная с сигналите, подавани от регулировчик. Дигната дясна ръка нагоре, лява ръка до тялото означава сигнал внимание. Когато дясната ръка на регулировчика е изпъната хоризонтално напред, лявата ръка е до тялото му, означава, че е разрешено движението във всички посоки. Когато регулировчика стои с ляво или дясно рамо към водача, е разрешено да се движи направо и надясно. Когато регулировчика е с лице или с гръб към водача, водача няма право да се движи в никаква посока и изчаква следващия сигнал. Извършваме действие за обикаляне. Подаваме първо лев мигач, като се изравниме с заобикаляното превозно средство, даваме десен мигач и се изнасяме отново в дясната част. Съобразно Европейската конвенция по безопасност на движението, сега надясно ще завиеме, е задължително движението в крайната дясна част, възможно най-вдясно, на пътното платно. Единствено изключение прави Великобритания с нейните доминиони Индия, Австралия, Кипър и други, където движението е в лявата част на платното. Продължаваме внимателно през неравностите. Тук наближаваме нерегулирано кръстовище. Трябва да внимаваме за предимството на десностоящия. Дали ние сме десностоящи или на нас са ни десностоящи. Добре. Първото кръстовище ще завиеме наляво. Внимателно, пред нас има автомобил, който не са известни намеренията му. Трябва да минаваш такъв случай с повишено внимание, намалена скорост и готовност за спиране. Съвременната епоха се характеризира с много голяма безотговорност на голяма част от хората зад волана и това предопределя наляво зави. Това предопределя и много жертви по пътищата. Въпросът вече стигна до там, че е въпрос на оцеляване управлението на автомобила по пътищата, а не на спокойно придвижване и да се свърши работа човека, който е тръгнал с автомобила в някаква задача. На кръстовище ще завием наляво.
изключително внимателно, може да ти излезне кола внезапно от паркиралите коли пред блока, без сигнал, без мигач, без подготовка. Имаме го и този номер, ти трябва да си длъжен всичко да виждаш, всичко да усещаш, всичко да чувстваш. Наближаваме кръстовище, гледаме пътните знаци. Ние сме с път с предимство, дори да няма пътен знак път с предимство на нашата улица, след като на пресичането от нас улица има съответния знак пресичане на път с предимство, това ни подсеща, че ние се движиме по път с предимство. Продължаваме направо. Ето, хора излизат пред блока, може да излезе дете, да е излезнало да изхвърли буклука, да са го пратили родителите му, той е ниско, манинко, колкото колата, по-ниско от колата, може да се гонат дечица покрай колите, те обичат това и ние да не го видиме, то да налети на нас и да стане беля. Затова, когато се минава в такива ситуации пред жилищни блокове и много паркирани автомобили, трябва да си отваряш очите на четири. Продължаваме направо. Тук е пак нерегулирано кръстовище. Минаваш, когато си уверен, че всичко ще бъде наред. Трябва да имаш готовност не само да се съобрази с твоя десностоящ, но и да знаеш, че и ти си десностоящ пък на някой друг. Продължаващото ще завием надясно. Ето тук, много внимателно. Съветвам те да спреш, да минеш на първа и тогава поглеждаш първо наляво, измъква се полека, гледаш наляво, защото конфликтната точка ти идва от лявата страна. А ако ще се удряте с някой първо от ляво, този ще те удари, после другия. Така. Внимателно, имам пешеходна пътека тип зебра. Хубаво направи, че се изнесе в дясната част на платното за движение. Сега направо продължаваме. Ще минем на светофар. Внимателно на пешеходната пътека. Видяхте полигона. Сега, както е видно, след полигона обучението по кормуване продължава по малко натоварено движение, което много облегчава курсистите. Полека интензифицираме наляво, ще завиеме на светофара. Полека постепенно и внимателно интензифицираме обучението, да изпробваме курсиста как реагира при първата си среща с светофара. По този начин и психически го подготвяме за следващите му срещи. Наляво завиваме. В нашата автошкола при определени условия може да се вземе книжка най-много за 20-30 дни. Изпитите пред ДАИ се взимат от първи път с малки изключения. Цената на курса е изключително конкурентна и приятна изненада. За служители на МВР и МНО има специални отстъпки, както и за учащи, студенти и ученици с отличен успех.